За съжаление, не успяхте да зарадвате публиката в зала Доброца, въпреки невероятната атмосфера и възможностите, които имахте да стигнете и до тайбрек. Първо искам да благодаря на всички тези хора, които бяха в залата и допринесоха за това да се сборим с ЦСКА, да има тази емоция, да, как да кажа, тавана да бъде повдигнат от залата, защото беше много приятно, особено след предните две години, там по време на COVID, където бяха. Това чувство е неописуемо, ето дори в момента настръхвам. Не успяхме, ЦСКА играх по-добър волейбол явно от нас или ние просто не издържахме и направихме повече грешки. Това ще разберем вече след анализа на треньора и щом погледаме матча. След 2-0 явно сте си казали нещо, промени се играта корено. В крайна сметка бе 2-0, освен да се раздадеш още повече и да се хвърли, защото не губиш нищо и ако искаш победата, трябва да покажеш зъби. И успяхме да се вземем в ръце по някакъв начин, да променим по някакъв начин играта, за да успеем да измъкнем първо един гейм, след това да заиграем на този четвърти гейм. Този четвърти гейм като че ли изглеждаше готов спечелен, какво се обърка? Не мога да ви кажа. Може би не сме издържали, може би не сме отиграли в точен момент. Не мога да преценя, понеже аз бях вътре в игрището, държим емоцията, хората, мисля за ситуациите и със сигурност не мога да дам точна оценка за четвъртия гейм, какво се е случило. Ти самия имаше проблем в този четвърти гейм, успя да изкараш мача до края? Когато искаш да побеждаваш, мисли само как да побеждаваш, така че къде са били грешките, дали са били спортно-технически, дали са били други. Дали са били ментални, примерно, не мога да ви кажа, това ще може единствено да го погледнем на видео и да вземем конкретни решения по въпроса. Можеш ли да успокоиш феновете, че следващия матч си на линия предвид състоянието? Разбира се, че ще бъда в залата и се надявам да играем и да победим.